ima 61 pratitelj, povikujem da glasame. Skupno glasa 62 pratenici. 61 za, vozdržan 1, protiv nema. Konstatiram neka Ljubomir Jovenski je imenovan za javni olimpijat na Republika Makedonija. Druga, prekinuvame ova sednica. За продължението по истата, пощо работните тела нема разправено по точките, кои што следат ова седмица. Допълнително ще бидете известени за продължението. Давам пауза, за да може да се завършат постъпките около свечената област на ново избраният явен арбитър. Ќе продължиме со работа во 14:45 часот